Дете на година и половина беше прегазано от автобус и почина на път за болницата в Ямбол. Инцидентът е станал в ранния следобед в понеделник на автогарата в града. При навлизане в района на автостанцията и завой надясно, 55-годишният водач на автобуса блъска внезапно появилото се дете, което попада под гумите на колата. Момчето от хасковското село Мадрец е постъпило в спешното отделение на болницата без жизнена дейност. Пробата за алкохол на шофьора, водач с дългогодишен стаж зад волана, е отрицателна. Разследването по случая продължава. Край автогарата в Ямбол продължават и коментарите за нещастния инцидент. Родителите седяха на тая скамейка, детето играеше тук и беше се навалял точно до моя бус тук. Направихме забележка да се дръпна детето, защото тръгват автобусите и ще го ударям. И дръпнаха го. И ние си тръгнахме и след това вече при влизане на автобуса от бариерата на десен завой го е закачил. Точно как е станало, дори шофьора не е разбрал как се е шмогнал в автобус. А детето според мен беше оставено и така. Без контрол? Да, без контрол. Понеже те тук няколко пъти идваха една чупена количка да качват на хасковската кола, видях когато дигнаха детето от земята. И майката, сега не се сещам, аз като видях детето в кръв и сега не мога да се сетя, жена или мъж ще държеше детето, замятаха детето, започнаха да крещят. Майката и бащата, де са го пуснали вътре в автогарата? Той да е случайно детска площадка? Не е детска площадка, така ли? Тук автобуси наляво, надясно, движение е голямо. Къде са родителите? Аз ще го отнесе шофьора. Прав ли съм?